Брат Омар от Сирия пита за хадиса. Моята общност ще се раздели на 73 групи. Какво означава този хадис и коя е тази група? Що се отнася до хадиса, то няма нито едно достоверно предание за него. Сам по себе си той не е достоверен, но е класифициран от учените като такъв заради множеството му цитирания и пътища на предаване. Тези цитирания потвърждават основата на хадиса, но не и детайлите му. Затова казваме да. Евреите ще се разделят на 71 групи, християните на 72 групи, а тази общност ще се раздели на 73 групи. Тази част от хадиса е достоверна и показва, че тази общност ще бъде по-многобройна от евреите и християните. И също така по-добра в упражняването на умовете. Защото и по-освободена. някой критикува този хадис, че означава, че ние сме по-лоши от евреите и християните. Не, той ни показва, че сме по-усърдни от тях, по-добри в упражняването на умовете и по-обширни в науката. Обаче допълнението, всички са в ада, освен една. Или допълнението, освен онези, които са върху това, върху което сме аз и моите сподвижници. Или пък допълнението, всички са в рая, освен една. Всички те не са достоверни. Тоест мнозинството от тези 73 групи ще влязат в дженета, инша Аллах. Инша Аллах. Правилно е да се каже на този брат и на другите като него. Не си мислете, че само защото следвате определена група, ще влезете в дженеята заради нея. Защото всеки човек ще отговаря сам за себе си в съдния ден, а не въз основа на своята група или мезхеб. И всеки от тях ще се яви при него сам самичък в деня на съживяването. Един ден всеки ще дойде да защити себе си. Деня, когато мъжът ще избяга от брат си, и от майка си, и от баща си, и от жена си, и от децата си, всеки от тях в този ден ще е заед с дело, което ще го поглъща. Все престъпника ще желая да би се откупил от мъчението в този ден с децата си, и съпругата си, и брат си, и рода си, който го подслонява, и всички, които са на земята, само за да се спаси. Така че съживяването и равносметката ще бъдат индивидуални.